Днес сме без подготвен скрипт, защото решихме в буквално последния момент, след нашия лайв последния вторник, да направим един кратък анализ на това какво може всъщност E46M3 на писта. Колата изключително близко до стоковата, с модификации, които са пригодни за това ресурсите, които вече има в нея, да са по-дълго използваеми. Гуми, джанти, едно окачване, нямаме модифициране на носачи, нямаме модифициране на двигател, нямаме модифициране на компонентите, които са трансмисия, шаси и така нататък. Тя затова ли сме не по-бавно, отколкото ръчна кутия? Отколкото ръчна кутия, точно така. Истината е, че днеска поканих Павел Левтеров да направи бърза обиколка с нашето E46M3. И това се превърна в исторически момент за нас, защото след поредната доза наляти пари в диференциал и скоростната кутия, кутията се предаде отново. Трета предавка, синхронизатора не работи категорично. Прави една огромна пауза и забива, която е повече от половин секунда, според мен, поне осезаема. И колата губи тонуса и ритъма, в който се движи на писта. Карахме с стари гуми, защото те бяха вече на 15 обиколки от мен и 5 обиколки от Асен Захарев, 20 обиколки. Това знаете, тези, които карат, знаят, че пика на обиколката и пика на гумата вече е зет. Съответно, времената не са същите. Колата днес на Калуяново записа време 1.2.6 с хипотетично време 1.2.5.1, като разликата дойде от това, че тя прекъсна един от обратните завои за гориво, вече наближавахме към 10 литра. И това беше в превес да не се случат нещата. Имахме други автомобили тук на смена, топ дрифт на събиране, нещо като годишен юбилей, който решиха да празнуват на писта. Дойдохме да покараме и успяхме да установим, че нашето BMW се представи прекрасно. За мен е удоволствие. Павката сега ще ми помогне с анализа. Ще каже 5 приказки за това какво стана, какво не стана добре, какво трябва да работим, какво не трябва да работим по колата. И може би вие от бързата му обиколка ще разберете за себе си къде бъркате вие в траекторите на кола с задно задвижване, предно разположен мотор и изключително близка до стоковата настройка. Единственото, което имаме променено по колата, са окачване. Килограми, разбира се, те са незабравими, неотделима част от това да бъде мотоспорт. Това може би най-добрата модификация, която сте направили, между другото. Килограми, сликове, спирачки и окачване. Това е. Генерацията е горе-долу сток. Целият външен вид е почти сток. Има си всичко, колата, фарове, лампи, работи, всичко, няма пари. Чакай, един мигач загубихме тук по пътя. Да, това беше единствената жертва от днеска, всъщност, от пистата. Излетя като тапа от шампанско, буквално. На правата решихме, че е извърчал бутал с такава височина и грация летеше отгоре във въздуха. Тапавка, разкажи ни за колата сега. Аз направих интродукцията, хората вече си представят къде сме. Кажи ти какво видял тая кола, тази мръсна кочина. Ами аз BMW съм карал по принцип, 2018 година състезавах с М4-ката и така има доста сходности в поведението си. Типичното така, типичното ниско ниво на тракция, винаги от обратните завои се излиза трудно. Това не е похвала, само да преведа на български. Да, но като цяло количката е много стабилна в S-ката. Тези коли по принцип са много силни в бързите комбинации от завои, защото платформата е много балансирана. Така че се опитах да взема максимума от нея в бързите сектори и виждам, че на данните основно там печеля много спрямо твоето каране. Имам малко повече доверие в колата и още от самата S-ка съм спечелил половин секунда, което не е малка разлика. Минималната ни скорост е 146, като влизаме с 163. Иска ми се малко да вдигнем още скоростта в еската, но за целта ни трябва чисто нов комплект гуми, тъй като в пика на гумата, това, което е основното предимство на новата гума, е, че при BMW колите тракция няма, като сложиш една нова гума и BMW-то почва да върви като Porsche. Има страхотна тракция на излизане от обратните Имаш заводи. Имаш предвид, чакай, не като Porsche да върви в ускорение, а като Porsche да седи като в релси. Да, на излизане от заводите имаш много повече тракция и можеш да сложиш мощността на асфалта. Като цяло, основният проблем, който усетих в колата, е скоростната кутия. Много бавно включва. Значи ти включваш, можеш да изпиеш едно кафе. След това идва втората предавка, третата така предавка. От другия проблем, който усетих, е, че дифа започна много да буксува. Тоест да се отключва. Да се отключва, точно така.
но всичко друго като механика, като окачване, като спиране, сериозни проблеми сме нямали. В бъдеще кутията ще бъде изхвърлена. Единствената ми идея, когато залагах на тази платформа и купувахме колата да оставим тази кутия вътре, беше, че имаш перата на вулана, т.е. ръката ти не слиза от вулана, за да правиш смяна на предавките, което за мен беше плюс. Иначе е много удобно. Да, аз се спирам с левия крак с тази кола. Наистина можеш да си спираш левия крак, да трейл брейкваш достатъчно дълго, точно до самия Apex, което много ми помага на обратните завои, тъй като каквото и да си говорим, колата не е от най-завиващите, съответно трябва да го компенсираме с трейл брейк, но се кара много лесно. В смисъл, аз днеска не съм въртял 100 обиколки, за да вляза в част да колата. Точно. Буквално още от първото излизане дадахме 1.4, изравнихме наляганията, нали, веднага паднахме на 1.4, дори и с старите гуми. Точно. След това с новите веднага свалихме от второ-трето излизане ниска тройка, висока двойка. И в последния стинт изчистихме малко качването и демпинг сетинга, поправихме и настроихме амортисьорите и времето дойде. Каква е оптималната обиколка за тази кола? Да започнем от там. Без никакви подобрения, както е в момента. Точно така. Ами с нов комплект гуми сигурно ще дадем 1.5 средно, защото разликата между нови гуми и тези ще е поне една секунда на тази кола, може и да е до секунда и две. Някъде в средните до ниските единици ще слезем с тази кола със сигурност. Просто трябва да използваме пика на гумата, тъй като гумата вече е на близо 90-100, може би малко от мене километри от днеска. Така че... Тя е към финала си реално. Нещо друго, на което трябва да наблегнем, освен грипа от гумите, и защото това са много лесни неща, нали? Лесни, не че не са ефтини, а са лесни за отстраняване. Кутия мислиме да заложиме от E90M пак серия, да сложиме или Dual Clutch Transmission, който си е вече с двудисков съединител, и следващата предавка ти е заредена готова. Което ще прави по-бърза смяната. Точно така. Ние освен това ще направим софтуер. Много, особено за Калуяново, тъй като в Калуяново на обратните завои, точно като искам да сваля втора и да си помогна, защото всеки път като свалим последната предавка при завоя, колата получава един момент отзад, ти помага да завиеш. Аз ако съм зръчна кутия, съм почти 100% сигурен, че ще дам по-добро време, и това идва от това, че аз не мога да пресметна добре кога трябва да сваля предавката, за да ми дойде точно апекса и да използвам най-добрия оборот от мотора. Хем да ме спира, хем да мога да я насоча. Да, защото все пак да не забравяме, колата е със серия на ABS. Не е с Bosch ABS, не се регулира. Разликата е огромна, повярвайте ми. Bosch Motorsport, той се, освен че се регулира, той работи на съвсем други тласъци, на съвсем други налягания вътре и по съвсем друг начин спира колата. Това, което имам от информация от други коли, които сме работили, на по-голямо трасе, не като Калуяно 2 км, ами примерно да кажем 4 км, разликата е около секунда, което означава, че само от ABS-а може да се свали половин секунда на това трасе. Но Bosch ABS-а струва 10 евро. 10 000 евро, точно така. И аз за тази цифра знам. Няма смисъл. Това е нещо, което няма да направя по тази кола като модификация, защото самата база не си струва да им се инвестира такова нещо в нея. Не, има други ключови звена, по които мога да работим, и вече резултатът ще е много по-голям. А пък... Кутия, това са пак много пари. Кутия, сликове, тестове. Днеска настроихме окачването тук. Аз, мене ми се иска да отидеме. Ти да я тестваш на сервис. И да ми кажеш... Айде сега пред камерата да ми кажеш какво е твоята хипотеза в това време и с оправени проблеми за сервис. За сервис? Ами, моите очаквания ще са, ако дадем ниска 23 или висока 22, аз ще бъда удовлетворен от перформанса на колата, тъй като тя не е 5-600 коня. В момента говорим, както да, е. Да, в момента е 300 и няколко, 340. Тази кола днеска направи 195, имаше на единия рън, на телеметрията го има 195. Което пак не е достатъчно. Ако сравняваме с коли с подобна мощност, би трябвало да можем още 5-6 км да извадим. Значи рязко си търсиме спонсор, защото ни трябва духалка, а.к.а. турбина, а.к.а. кутия, а.к.а. сликове, а.к.а. филтър въздушен и така нататък. Ами, ние сме Skyeng, какво искаш да кажеш за филтър? Ще сложим по-голям филтър. Ще сложим по-голям филтър. Да мога да диша. Днеска колата беше константна. Много константна. Да. Маслото си остана в рамки, водата си остана в рамки, нямахме проблеми. Имахме проблеми с тракцията, но нямахме проблеми с мотора и с, нали, с това, което дава резултатите. Скоростната кутия ни попречи, но ние ще започнем да работим категорично по отстраняването на проблема. И аз адски много ти благодаря за това, че ти отдели време и да направим анализа, да ни кажеш къде точно са нещата, които печелиме. Между моите и твоите обиколка, ако искаш, може да ги оставим офлайн, предлагам да видим бързата обиколка и да видите защо и как точно се случиха нещата. И след това може да си поговорим много накратко за това аз колко съм по-бавен, защото аз си го знам, нали, мен там коментари не ми трябва. Но Павел със сигурност ще ни даде полезни съвети за това какво да подобря.
For the past 33 years, I've looked in the mirror every morning and asked myself, if today were the last day of my life, would I want to do what I am about to do today? And whenever the answer has been no for too many days in a row, I know I need to change something. But imagine, if you will, being on your deathbed and standing around your bed, the ghost of the dreams, the ideas, the abilities given to you by life. You never pursued those dreams. You never acted on those ideas. You never used those gifts. And there they are standing around your bed looking at you with large angry eyes saying, we came to you and only you could have given us life. And now we must die with you forever. След като видяхте бързата обиколка, най-вероятно достигнахте до същото заключение. Колко изключително бърз и различен на пистата е Павел Левтеров от всички останали. Сега обаче и аз направих една, две, три, пет обиколки, които бяха критично бавни. Едно 5.2, 5.5, нещо от сорта. Миналия път беше 5.2, май този път е 5.5 най-бързата обиколка. Честно казано, не съм гледал в телеметрията, защото се опитах да направя обратните, както ги видях да ги прави той. Включително направата имаше минаване, което ти казах. Аз те чух, че слагаш пета за секунда, задържаш и след това спираш. И метри не съм гледал откъде спира. Аз спирам от това, откъдето го усещам, че е правилно преди да се пребие. Единия път съм дигнал 194, колкото той е вдигал почти в по-силните си рънове, но за сметка на това не съм успял да го направя от всеки път. Знаеш как се намира правилната точка за спиране? Малко всеки преди път, се накаш. Не, всеки път спираш 3-4-5 метра по-късно, 3-4-5 метра по-късно. Един път ходиш за гъби. Аз не мога да помня. И след това връщаш 3-4-5 метра назад и там. Един път ходиш за гъби. Отиваме за гъби. Те, разликите между мен и те, приятели, бърз. Ами, първо, това, което мога да погледнем е много отчетливо на телеметрията. На всяко ускорение има едни такива зъбчета, които се получават. Сега сме приключвали с ръчна кутия. Падове, да. Да, това е доказателство, че кутия е нужна на тази кола, за да подобри. Да, да, ма между мен и теб, освен тия шифтовете, има и друг проблем. Това е генерално като кола. Като стил на каране, основната разлика... Хамал Делукс. Ми, да, малко по-голям хамал трябва. Все едно мъкнеш мебели. Аз съм хамал в случая, но явно не съм достатъчно голям. На еската, това, което виждам при тебе, е, че ти започваш много рано да намаляш колата и тя става нестабилна точно тогава, когато правиш транзакцията. Когато минаваш от лявата, от левия завой към десния завой. Докато аз влизам на пълна газ, след това заравнявам, връщам едни 50-60%, изправям колата и след това започвам да спирам, т.е. държа платформата на колата. Базата... А ти също ползваш и спирачка тук, или това ти е left foot brake? Това е left foot brake, малко се опитвам да балансирам. Да, не ти бяга. Но това го правя единствено и само когато вече съм изправил колата към спирането за трети завой. Но всъщност истината, че не съм, мене ми бяга рутината от други писти, от каране редовно, от това и аз тук не мога да се прежавам. Толкова минеш по-бавно, според мен е малко по-нестабилна колата. Да, да, факта, и аз за това си мисля тук по-бързо, няма накъде. Знаеш какво правиш? Ти спираш преди завоя, след това посадата на завоя даваш газ и
платформата ти прави така, цялата база на колата прави така. Идеята на еската е да минеш с минимално... Калване. Калване, да. Оставаме ви с малко кадри от събитието, което успяхме да направим днеска тук на пистата. Един отбор, една година, много труд и всички работят заедно, като едно голямо семейство. Всички са заедно в кухнята, всички са заедно на пистата. Така се прави. И ние си пожелаваме и ние един ден да имаме голям отбор, в който всички да участват. Аз съм Шонни, това е Павел Левтеров. Това е Квазимодо, който и днес издържа. Продължаваме напред. И следващата серия се надявам с тази кола да бъде от Серес с правилната скоростна кутия. Чао!